И така, специално видео за няколкото мои зрители пак от банята. Това тук е стандартната ревизия и място, където минават тръбите. При нас е леко облицована, разбира се, но най-важното, че стандартно в пеналните блокове тя е някъде ето до тук. А при нас, предишните хора, които са правили ремонт, са решили да удължат с още една плочка и така да загубим малка част от пространството в банята. Това до тук добре, нищо сериозно, но ето тук и тук специално за Пепи имаме ситуацията, в която той откри, че има теч, а де-факто от тук до тук е някъде тръбата. Ето тук е някъде тръбата за оттичане на канализацията. От тук има тръба и ето тук има празно пространство, което предишния майстор е леко така забравил да сложи ПВЦ тръбичка и тук вече влиза. Има една друга ПВЦ тръба, която си влиза вече в канализацията. И така. И оттам вече наводняваме долния етаж. Всъщност не наводняваме, капе. И трябва хубаво по някое време да го правим, а най-добре е, нали, в нашия случай да е по-голям ремонта, този цял ред плочки да се махне целия, да се стесни до стандартната ширина, тук да се сложи по препоръка на Пепи огромна хубава ревизия ще сложим и да стане готината баня. Съответно, може би ще завъртим тоалетната, но най-вече ще спечели малко пространство. И тъй.